Аз се намирам в момента в началото на сметище, къде има табела, който забранява. Табела в размера на 30 см. Това е всичко, което беше направено от всички организации, къде бяха подани молби и жалби, за да спре промишлено направено сметище с мащаби, които бяха показани на отделни видео, дължина 100 метра, височина 6 метра, нов натоварен буклук за 3-4 години и продължава се хвърля. Никой и нищо не може да ги спре да експлоатират промишлено този район, който се намира не само в натура, но и директно до живеещи хора, който попада в вода, разбира се, после отравява пиеща вода, но на никой няма значение.